често казваме, че у нас няма гражданско общество или че то спи, или че е много слабо. С тези протести, които вие организирахте във Фейсбук, събуди ли се гражданското общество у нас? Аз съм на мнение, че в България гражданско общество има и то е видимо от няколко години, не само с този протест, който ние организирахме чрез Фейсбук. Сещам се, например, за 2009 година голямия протест 14 януари, и след него и преди него имаше масови демонстрации, то граждански, но трябва да имаме това преди, че гражданско общество не е народът. Гражданско общество са тези хора от народът, които претендират, че имат право да взимат участие в политическите решения. Както беше случая с АКТА, ние претендирахме, че нашето мнение е важно пред политическите решения, че АКТА не трябва да влиза в сила, защото ние смятаме така. Така че гражданско общество са тези хора, които изискват да участват в политическите решения. Протест с АКТА беше едно доказателство, че имаме голямо наличие на хора, които претендират за това, за тази своя легитимация да участват в тези политически решения, тъй като според наши сметки на организаторите около 12-15 хиляди в цяла България излязоха тогава, което като си има предвид населението на България е доста голям процент. Добре, доволни ли бяхте от това, което постигнахте в крайна сметка? Това ли беше целта ви? Първата цел, наистина, която беше България да спре ратификацията. Изобщо тя не беше започнала, но не искахме да предотвратиме този процес, който може да започне, което се случи. Това, което е всъщност последната и най-важна цел е АКТА да бъде ратифицирана от Европейския парламент. Въпросът тук обаче, че самата комисия, която работи по АКТА, взе решение да прати документът на Европейския съд да се преразглежда и всъщност с това пращане на АКТА в Европейския съд се отлага и преразглеждането на АКТА в Европейския парламент, което също можем да го върнем за успех. Да. Защото накарахме тази комисия да помисли малко дали този документ е правилен от към гражданските права и свободи. Благодаря. Значи наистина може да се постигне успех в интернет. Само набързо да припомним, че гражданското общество не е единствения играч в това. Има социалните мрежи, които са гигантски компании, от друга страна има държавата, така че много интересни сблъсъци ни предстоят в бъдеще. Ще продължим да следим темата, разбира се, това от мен, колеги.